водата. Безценният ресурс на Земята. Водата. Същността на целия живот на Земята. Образува водната обвивка, хидросферата. Включва три основни компонента. Океаните. Земните води. И водата в атмосферата. Среща се в три агрегатни състояния. Течност, лед, водни пари. 97% от водата на нашата планета е солена и е негодна за пиене. Тя се намира в океаните и моретата. 2% е в ледници, която също е неизползваема. Едва 1% вода, годна за употреба, можем ние да се възползваме от нея, но тя не е достатъчно чиста и не се намира лесно. Количеството на водата на Земята се равнява на 1,5 милиарда кубични километра, достатъчно за да запълни 800 трилиона басейна с олимпийски размери. Земята е затворена система, подобна на терариум, и рядко губи или печели допълнителна материя. Същата вода, съществувала на планетата ни преди милиони години, е налична и днес. Човешката дейност обикновено води до замърсяване на водните басейни, океани, морета, езера, реки, подземни води и други водоеми. Замърсяването на водата е всяка промяна в физическите, химичните или биологичните свойства на водата, която води до отрицателни последици за живите организми. Източниците на замърсяване са битовите отпадъци, промишлените отпадъчни води, инсектициди, пестициди, пластмаси и много други. Директните източници са фабриките, съоръжения за управление на отпадъците, рафинерии, които директно отделят отпадъци и вредни странични продукти в най-близкият водоизточник, без да ги третират. Индиректните източници са замърсители, които влизат във водните басейни през подземните води, почвата или през атмосферата като киселинен дъжд. 22 март е Световният ден на водата, който отбелязваме всяка година. Тази година, 2022, е под мотото Groundwater Making the Invisible Visible, или подземните води са невидими, но въздействието им е видимо навсякъде, извън погледа ни, от краката ни. Подземните води са скрито съкровище, което обогатява живота ни. Почти цялата течна сладка вода в света е подземна. Тъй като изменението на климата се влошава, подземните води ще стават все по-малко. Трябва да работим заедно, за да управляваме устойчиво този ценен ресурс. Подземните води може да не се виждат, но не трябва да бъдат пренебрегвани. Когато дъждът пада на земята, част от него се стича по повърхността на сушата до потоци, реки или езера и увлажнява почвата. Част от тази вода се поглъща от растителността, друга се изпарява и се връща обратно в атмосферата. Друга значителна част от водата прониква в земните недра. Тя тече през така наречената ненаситена зона и стига до водния масив, който е въображаема повърхност, откъдето земята надолу вече е наситена. Така, накрая се натрупват подземните води. Това е цялата вода, намираща се под земната повърхност на наситената зона. Подземните води се съдържат в така наречените водоносни хоризонти. Това е геоложка формация, състояща се от пропусклив материал, способен да съхранява значителни количества вода. Подземните води се зареждат от дъждовната вода, топенета на снеговете, процеждаща се вода през дъната на езерата и реките, течове във водоснабдителните системи, земеделски площи, напоявани с повече вода. Подземните води могат да се намерят почти навсякъде. Водната маса може да лежи дълбоко или плитко, в зависимост от различни фактори, физически характеристики на региона,
метеорологични условия и степен на зареждане и експлоатация. Проливните дъждове могат да увеличат зареждането и да доведат до повишаване на водния масив, но от друга страна продължителен период на сухо време може да доведе до намаляване на водната маса. Подземните води текат много бавно във водоносния хоризонт. Посоката им обикновено от високи към по-ниски нива, управлявани от гравитацията или под антропогенното въздействие, като например изпомпване на кладенци. Вредите от замърсяването на водата. На практика всички видове замърсяване на водата са вредни за здравето на хората и животните. Замърсяването на водата може да навреди веднага на здравето ни, но може да се отрази зле след дългосрочно използване. Различните замърсители влияят на здравето на животните по различни начини. Унищожаване на екосистемите. Те са изключително динамични и реагират дори на малки промени в околната среда. Замърсяването на водата може да доведе до срив на цялата екосистема, ако не се вземат навременни мерки. Цъфтеж на водата. Хвърлени органични замърсители във водните басейни насърчават растежа на водорасли. Тези водорасли образуват слой на повърхността на водата. Бактериите се хранят с тези водорасли и това намалява количеството на кислород във водата, което силно влияе на водния живот там. Тежките метали от промишлени процеси. Те са токсични за морските организми, като рибите и мидите, и могат да засегнат останалата част от хранителната верига. Промишлените отпадъци често съдържат токсични съединения. Някои токсини влияят на репродуктивността на морските животни и поради това могат да нарушат структурата на водната среда. Микробните замърсители от канализацията. Те водят до инфекциозни заболявания, които заразяват подводния и сухоземния живот. Сулфатните частици от киселинни дъждове променят pH на водата, което я прави по-кисела. Това уврежда водния живот в реките и езерата. Замърсяване с изделия от пластмаса за еднократна употреба. Бичът на нашето съвремие. Нивото на влияние на микропластмасата върху водните организми нараства значително през последните 20 години. Една девета от населението в света днес страда от недостиг на вода. Според учените, мръсната вода убива повече хора, отколкото една война. В Африка има деца, които не ходят на училище. Всеки ден изминават километри разстояние, за да осигурят вода за семействата си. Всеки ден повече от 800 деца под 5 години умират от диария, причинена от замърсена вода, лоши санитарни условия и опасни хигиенни практики. Хората се борят за достъпна и качествена вода, от която се нуждаят за пиене, готвене, къпане, миене на ръцете и отглеждане на земеделски култури и животни. 2 милиарда души живеят без достъп до подходящи санитарни условия. Всеки човек заслужава чиста вода. Всичко около нас е кръговрат. Едно замърсяване на водата тук може да повлияе на организмите на стотици километри от нас. Пазете водата. Тя е живот.